Само ще отчита кампанията за почистим България за един ден. Това, което успяхме да свършим на територията на община Враца. В рамките на тази кампания в Сълбика са събрани и извозени 90 тона битови отпадъци за двата починения на регионалното депо за първи битови отпадъци и 210 тона строителни отпадъци, които са депонирани на депото за строителни отпадъци. В община Враца се включиха 7478 доброволци. Искам от вас да изкажа официално поименно благодарността си към ВИК ООД и Булгартрансгаз Чирен, които ни помогнаха с техника и станаха наши официални партньори в кампанията. Училищата Иванчо Младенов, Свети Софроний Врачански, Природо-математическа гимназия, Милан Екзърх, Христо Ботев, Свети Свети Кирил и Методи Баница, Васил Къмчев, Никола Войводов, Отец Пейси, Христо Ботев, Свети Свети Кирил и Методи Дебене, Христо Ботев, Славо Луче, Свети Климент Охридски Тишевица, Айя Тере, Никола Йонков от Царев, Детските градини, Йо Дезе, Вълшебница, Славейче, Българче, Щастливо детство, Слънце, Европейчета, Люляк, Детски свят, Звездица, Зора, Безичка, Радост, Върче, Ресурсен център, Ресурсният колеж, Филиала на Великотърновски университет, Дома Сърбота. Благодаря на всички кметове, кметски наместници и кметски пълномощници на община Враца и най-вече на живущите на улица река Лева, 54 ход Б, живущите блок 47 ЖК Дъбника, живущите на улица Искър 10, кооперация Чайка на улица Скобелев 13, улица Скобелев номер 10, живущите на улица Райна Княгиня, блока до бившия противочумен институт, на улица Хаджи Димитър, на бульвард Христо Ботев 115 и 126, бульвард Никола Иванов 10, живущите на улица Генерал Леонов 60, блок Ясен, улица Георги Апостолов, номер 1, живущите на бульвард 2 юни, номер 70, господин Валери Стоев и всички инициативни групи от билната зона на Лузята, всички инициативни групи, почистващи райони от индустриалните и промишлените зони на град Враца, инициативната група от улица Андрей Николов, които почистиха парк Вестителя, групата туристи, водени от инженер Торгов, които почистиха Дотрия път до Лесковото кладенче, пенсионерски клуб Едълбайс. Разбира се, РИОСВ Враца, областна администрация Враца, на служителите от общинска администрация, които се включиха изключително активно, Държавно горско стопанство Враца, Приобен парк Врачански Балкан, Български пощи, Домна техника, ЖП секция 3, читалище развитие. Мисля, че Враца се представи изключително достойно в тази кампания. Благодаря ви на вас за отразяването и за активното участие. Надявам се, че по този начин показахме наистина една сериозна гражданска активност. Следваща информация е свързана с традиционният международен фолклорен фестивал Врачанска пролет, който стартира на 29 април. Финалът е на 1 май, за 8 пореден път се провежда. Тази година в него ще вземат участие 645 изпълнители от България, Сърбия, Греция, Индонезия и Украина. На сцената във Враца ще се представят и разбира се групи от България, от Приморско, Калофер, София, Ябланица, Варна и други, като вече са много страната и чужбина. Официалното откриване на фестивала е в понеделник на 29 април, 17.30 часа, пред Граната на Сина. Тази вечер заминавам за Берлин и Лайпциг. От повече от 6 месеца работим по два идейни проекта за изграждане на децентрализирани пречиствателни системи за селата с Гори град и Бели извор. Работим съвместно с немската компания Тилия Умовелт, които предоставят ноу-хауто и проектирането. Това посещение, което включва и първоначално посещение на голямото експо Васер Берлин, където ще се показва всички съвременни технологии в областта на ВИК сектора,
включва и посещение на района Лайпциг, където помощта на домакините от Илия Лумбелт. Ще посетим първо тренировъчен и демонстратиран център за децентрализирано пречистване на води в Лайпциг. Между другото, по финансирането на тези проекти се конкурираме с община Попово. Ще проведем дискусия по напредъка на проектите с Попово, на Попово и Враца в офиса на Тилия Умбълт. Ще посетим и биогаз инсталация, която произвежда енергия по гранични отпадъци в един малък град до Лайпциг. Ще посетим водната асоциация AZ2 Лайсник, изключително активна в областта на изграждането на децентрализирани системи за пречистване на води. Ще се срещаме с госпожа Констанция Крехо, която е евродепутат от района на Лайпциг и на която ще разчитаме за подкрепа по отношение на финансирането на проектите. От сега ще се включи в делегацията и госпожа Марина Крумова, заместник министър на околната среда и водите, със свои експерти, с така, надеждата и общата воля да се търси възможности за финансиране на тези проекти като пилотни от началото на следващия програмен период, от началото на следващата година. Проектите са вече готови в идейна фаза, имат прогнозни бюджети, които ще обсъждаме на тази среща. И ще търсим подкрепа за директно финансиране от Брюксел, поне на по един проект от двете общини. По време на моето служебно пътуване, аз за този път ще има жена кмет, ще намести жена Касимир Юлия. Не е за първи път. Не е за първи път. Съжалявам. Това точно сте няма министър, който е за първи път. Благодаря за подарката. Колко беше предна дата, ще много динамика по отношение на днеския пас. С това завършвам, колеги, заповядайте за вашите въпроси. Бихте ли казали какво значи децентрализирана система, локална или нещо от този? Децентрализираната система, простичко обяснено, представлява следното. Локални пречиствателни съоръжения на няколко жилищни сгради, в което се отвеждат битовите води от тези няколко къщи и оттам пречистваме водата, отива само в един главен колектор, който извежда вече на речното. Неконвенционалният тип, който предвижда разкопаване и изграждане на канали до всяка една жилищна сграда. Тази фирма имаше среща тук във Градска и Градска. Започнахме работа, казвам, преди около 6 месеца. Както се срещнах с Търбанска, да си е отмечал по-заво, кажа да. Ние не си променяме решението по отношение на нашата стратегия за проблема на Сил Кънчев. Там нашият ангажимент е, и сме заложили средства от бюджета за това, колко бяха 35 хиляди лева за основен ремонт на пазара. Ще отремонтираме всички павилиони, които ще отдадем под наем, и ще ги предоставим на търговците в един много модерно ползване вид. Напрежението възниква според мен по две причини. Първо, защото търгът е насочен за 8 май. А много ясно, че след този търг, след сроковете за обжалване, ще има процедури по... Няма да бъде никой въведен във владение преди павилионите да бъдат отремонтирани. И за този период от време те няма да плащат наем. Независимо дали на 8 май са спечелени. Повтарям, на 8 май се провежда търгът, спечелите ще бъдат издадени заповеди за настаняване, ще бъдат въведени във владение, ще се подпишат договорите в момента, в който ние предоставим павилионите в подходящ вид. И второ, според мен, поради това, че вече метеорологичните условия са по-различни от зимните, търговията на открито тръгва, според мен отново има така отстъпление от техния поет ангажимент за освобождаване на масите. И това води най-много до това напрежение. Там има ясна стратегия, че там маси търговска отбрана няма да има. Пазарът ще бъде реконструиран и направен така, че да може да се извършва нормална търговия. Разбира се, общината да печели тези наеми. И тези търговци ще бъдат превъзстанени там след провеждането на търговия. Какво е разположението на търговията? Така, с лице, на които ще бъдат? Не, две редици, не. Тоест там, където има сега маси,
и разни платнища зад масите, ще се бъде за павилионите. Не, там няма за павилионите. Павилионите са на пазарната площадка, която е на далечните 10 метра от масите. Тоест, имам предвид там парапетът, който е. Той сега са подредени вече павилионите, така както ще бъдат. Да, подредени са с лице към блока, това имам предвид. Не, така ще бъдат. А ремонтът от кога се почва? В момента подготвяме количествени сметки за всеки 9 павилиони. Според вида му и състояние. Кой последно е правил оглед на терените на Врачанското поделение? Да, защото се разпространи за интернет едно писмо, че ще стане бежански лагер. Няма как, нали разбирате, че ние не сме все още собственици на тези терени и ако някой от собствениците или от собственика не благови да ни информира, ние няма как да знаем кой е правил оглед. Този слух и аз го чух, както и вие сте го чух. Това не е слух, това е писмо от движение днес, че там е... Кралско движение днес твърди, че имало такъв повод. Представители на агенцията за бежанците, те са разговаряли. Но официално такова нещо аз не съм чул. Нали няма отстъпление от идеята да стане общината, че собственик на терени? Не, той се тук е извървява, изпратили сме документи в Министерство на отбраната, за съжаление, или на вас служебно правителство, до този момент то отговор няма. Ние го внесохме преди правителството да подаде оставка. Знаете ли нещо за автомобилите по улица, които си доставили старите автомобили? Има ли печели някаква кампания? Да. Може ли да ги се? Пече кампания... Ами се казахме и се. Инженер Георгиев ме допълни, че зоната на поделението е една от приоритетните части от зоните за въздействие по интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Тоест, ние наистина желаем тази зона да я развием и сме я идентифицирали като приоритет на следващите 7 дни. За инвестиране от различните оперативни програми. А възможно ли е нещо да предприемат от Министерството през това, че е стартирало процедура за даване за връщането? По принцип, да, но аз не вярвам, че това няма да бъде съгласувано с местната общност, с местната власт, с представителството на държавата, като цялото областна администрация. А и справедливостта изисква, според мен, това да бъде компенсирано по този начин за сметка на закриването на. Благодаря. В момента нашите служители трепят стикери с автомобилите със съобщение, че същите трябва да бъдат извозени. Ако собствениците не си направят този труд, ние ще ги извозим на следващи служители. Ами искате ли пари? Ами ще потърсим пари. А трябва да закарим. Критерии определяте колко автомобили разгасват в движение? Имаме данни, от тези автомобили, които не си плащат данците. Един изпит на едно изтечно място, получаваме справки, интересуваме се как. При нас има информация от тези, които се спрегат. Защото моите колеги да правим такъв стикер, аз съм редовен на манипулатици, определена като такава за извозване. Да кажа, че не е ясно. Е, потърсих някои служители. Явно външни ли лице? Да, не, и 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 външни ли лице? Еми, подали са данни и е станало грешно. Седи, сигурно. Интересувам лично. Добре. А ориентировъчно колко са бройките на тези? 30 и няколко. Къде са концентрирани във всички части на градина? Не знам колко, но няколко са вече премахнати от това. И това тече в момента. Как се съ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 
колко струва извозването на един автомобил? Госпожо Антонова, косвени жертви. Колко струва извозването на един
Още миналата година беше много остро поставен въпрос с състоянието на тази сграда, която е в периферията на площад Бонкев, особено по празниците, по честванията около 2 юни, наистина беше на грозно петно. Там сме със собственици с държавата и с частния собственик. Много тежка е процедурата по получаването на съгласието на всички със собственици, за това взехме решение и след съгласуване с Националния институт по недвижимо културно наследство. Стартирахме ремонт. В салата и покрива ще бъдат ремонтирани, ще изглеждат от един много приветлив вид вече сградата, пък след това ще си търсим средствата, които сме вложили и солидарно да ги разпределим с собствениците. Това е един ангажимент, който миналата година нямахме готовност, поради мен с 4 месеца от бюджета. На 5 май искаме 11 часа, но ще бъде добре. А кога ще се открива църквата? На 5 май. Всички кандидат депутати ще бъдат поканени да споделят с гражданите това тържество. Да, беше един някой на пети, за да има нещо по-конкретно от посещението за спане на спорта във време. Слушайте, беше днес колко на футбол. Ами след неделния матч, след съботния матч, като че ли? И аз казах на една от пресконференциите, първоначално, нека все пак да е ясно, че в момента всички сме съобщени само в посока на оцеляване. Малко ми е трудно да мислим по-стратегически, но първата стъпка на това сътрудничество ще бъде обмен на футболисти от посока Испания и България от втория отбор на Кадис, където са футболисти от 23-25 години с по-голямата конкуренция в Испания, с по-трудна възможност за участие в по-високо ниво от първенството. И на практика ще можем да селектираме футболисти от този отбор за нараца, това няма да ни струва нищо. Около двата филма е спечелил. А при бъдещето интерес към тези футболисти ще участваме заедно с собственика, но в техните трансфери най-лоши, както да не се някакви приходи за това. Веднага след мача в събота не бях сигурен, но след другите резултати статуквото се запазва, така че от днес надеждата отново е на лице. Само намалява да отходим е точка в актив, което е натрябва за мен, което е добре. Почваме наред. Ние сме като този дед поклал цял ден на Англия. Той накрая казвам на съпруга си, светни ми лампата да го правя за 5 минути да си лягам. Аз съм още нещо да чуя в хала, може да се напоследък полицаите вече по време на специализирането на конверсия започнаха да създават фишове актове по наредби на общинския съвет. Това просто не се е случвало, не знам от кога. Какви точно са тези видове на общинския? В по-голямата част по общинските наредби има и в административно-наказателната част възможност и служителите на полицията да съставят
основното наредбата за обществения ред, да се стават констативни актове, актове за нарушение всъщност и лично. Така че това не е ново, това е нещо, което давно го има, просто вече има една по-голяма, по-добро партньорство в този въпрос между общината и полицията. Предстои да се приеме нова наредба за обществения ред, по следващото се знае общински съвет на първо четене, разбира се, която предвижда по-строги санкции, изчистени са някои неразкрити и дава възможност за едни по-добри правила за живот на територията на общината. Разбира се, тези правила изискват и контрол и административни наказания, които не се спасват. На 30-ти път ще бъде гледано на първо четене. Внесаме, предстои да се започне разглеждането от комисиите, да поставите комисии на общински съвет. Проектът е качен на интернет страницата на общината. Извинете, на същото.